Здравейте, дами и господа! Сега ще направим един клип как се прави презентация. Презентацията ще се казва Роналдо Меси. Е така. Сега ето тук се отваря нова страница. Смятам да бъде такава. Тук ще напиша е така. Роналдо 7 срещу Меси 10. Да, сега поставяш снимката, като отворите, нали, папката, която искате. Тук съм приготвил няколко снимкици и слагате точно така. Сега тук ще правите както искате, разбира се. Аз ще направя на целия фон. Въпреки че можете и по-голямо. Да, всъщност малко по-голямо ще направя. Е така. И малко по-широка. Много широка. Е така, смятам, че добре. Сега ще сложа и друга снимка. Така. Ето, че втората страница е готова. Сега смятам да сложа единичен слот. Ето такъв. Така. Готово. Отваряте си го и пишете каквото искате. Аз ще напиша просто футбол. Е така. И ще поставя тази снимка. Която снимка всъщност е тук, ще я сложим. Смятам да направя по-голяма. Ето такова. Нещо, например, и да, това изобщо не искам да го има. А когато не искате да има нещо, правите така и го делитвате. Така. Отваряме ново. Всъщност не е такова. Да, такова ще бъде. Слагаме нова снимка. Неокласико, този път абсолютно нищо няма да пиша. Да. И последния слот. Всъщност той няма да е последно. Е така ще бъде. Следващия по-точно. Ще сложа тази снимка тук. Както и тази снимка.
наистина Роналдо или Меси? Това е един въпрос, който много хора си задават. Така или иначе не се знае кой е по-добър от двамата. Но и двамата са със сигурност много добри футболисти. Чакай да видим какви други може да сложим. Тая смятам. И ще я сложа така. Точно над тези. Така. И последният ще бъде обикновен, на който ще сложа това. Което е всъщност въпроса, който всички си задават. Роналдо също Меси. Така, когато смятате вече, че сте си направили презентацията, натискате бутона F5, който е отгоре на клавиатурата, и се получава това. След това с стрелките под ентера местите различните снимки. И да, Роналдо или Меси. Така, отговорете отдолу в коментарите кой ви харесва повече и